أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين Дерса, който ще го проведем тази вечер, той ще бъде свързан с дженета. Кои ще влезнат в дженета, как ще влезнат в дженета, какво представлява дженета и така нататък. Да започнем. Еузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аалямин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва алихи ва сахби ажмаин. Рабби шрах ли садри ва йассир ли амри ва хлул укдатан мин лисани йафкаху каули. Рабби кад атайтани минал мульки ва аллямтани мин таавили лахадис. Рабби зидни илма ва фахма ва алхикни бис-салихин. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ صدق الله العظيم الله تعالى казва в този аят и благовествайте онези, които вярват и вършат праведни дела, че за тях са градините, сред които реки текат. Всякога, щом казват това е същото, и всяко, що му казва, това е същото, което преди бяхме хранени, а ще са дарени по негово подобие. Там за тях ще има пречисти съпруги и оттам ще пребивават вечно. Сега за храните ще говориме по възможност, но първо да кажем какво означава дженет, самата дума дженет. Казва дженет Аллах Узул Джелалин пейгамберлери ве дустлара и чин хазарламъш удуу бир суфрадар. Първо, че дженета е място, където ще пребивават пейгамберите и приятелите на Аллах Субхана ва Тааля. Ние сме дошли в неговия дом. Естествено, че ние сме негови приятели. Ключа за дженета е ля илях илляллах Мухаммадур Расулуллах. Затова всеки от нас, след като е влезнал в дома на Аллаха, всеки един след като има ля илях илляллах Мухаммадур Расулуллах, той ще сложил ключа в сърцето си, за да може да почука на дженетската врата. Насъл дуняда чук зенгин ва джумер тулан биркиши кенди дуслары чин элинден гендине ен гюзелин метлерине сюслу бир суфра хазарлана йорса. Ели казва, ако идеме при някакъв човек, който е изключително богат на земното кълбо, който е изключително щедър, той виждаме ще приготви, казва, за неговите приятели най-доброто нещо, което може да украси неговата суфра. Но когато казва, се споменава за Аллах Тааля, то се има в предвид неговия кудрет, неговата сила, неговото величие, неговата мощност. Аллах Тааля отрежда нещо, което човека нито може да си го представи в ума, нито по някакъв начин може да му е минало през сърцето, нито па по някакъв начин може да се обясни. Защото ахирета, мухтаре мусульмана, се дели на две. На време ахирет се дели главно на две. Едната част е дженет, другата е джехеннем. Джехеннема се дели на две. На времен и на постоянен. Временен е за онези мусулмани, които са казали ля илях илляллах и имат да изтърпяват някакви наказания, като нещо недовършен намаз, недовършен уруч, но не е да го оставяме нарочно и да си мислиме, че джехеннема е една лека работа, с която едно много по лесен начин може да се спасиме от този огън, който е 70 пъти по-силен от дуньовия. Ще пребивават вечно хора, които заминат от този свят без вяра, без иман. Затова дженета е пък от другата страна място, където човека ще пребивава вечно. Това означава, че
в дженета няма да има излизане и човека ще остане вечно да съществува там. Но в дженета човека, когато остане, първо да се върнем на една случка, която Хазрет Пейгамбер Алисан казва на една възрастна жена, когато възлува пред хора, казва: възрастна жена в дженет няма да има. И тя почна да плаче и казва: я Расул Аллах, нима кът съм възрастна, казва, за мен дженет няма да има. И той казва: не, не, в дженета възрастна жена няма да има. Иска да каже, че жените ще спаднат на 18-19 годишна възраст, а мъжете ще бъдат на 33 годишна възраст, на възрастта на Иса алейхиссалям. Като в дженета с всяко едно престояване повече, човека ще се подмладява, докато тук остарява, там ще се подмладява. Докато тук има най-различни форми на труд и така нататък, в дженета човека само да си го пожелае, само да му мине през акъла, че го желае, Аллах Таала ще му го сервира. Но всичките най-големото благо за един човек, който ще пребивава в дженета, е това, че ще види ликата на Аллах Субханаху ва Тааля. Пак ще повторя, най-големото благо за всеки един дженетлия, който ще влезне, това е, че ще види Аллах Субханаху ва Тааля. Нема по-голям байрам от това един човек да влезне в дженета и да види този, който е създал неговата душа, този, който е създал неговото тяло, този, който е създал тази вселена и е създал в услуга на човека. Затова казва Аллаху Зул Джалял: пейгамберлери ве достларава сата сила куларана бусу фраяча армактадър. Затова казва, ето тази суфра, дженетска суфра говориме, Аллаху Тааля я приготвил за неговите истински раби. Не случайно в Корана казва: федхули фи ибади, ведхули дженети. Влезнете при моите раби, влезнете в дженета ми. Влезнете при тези, които права е бъдат на Аллаху Тааля, влезнете в дженета ми. Това е един красив път. Път, който всеки един мусулман иска да го живее. Защото Адем алейхиссалям е създаден в дженета и всеки човек желае неговата душа да влезне в дженета. Но Аллаху Тааля създаде дженета и когато създаде дженета, каза на Адем на Джебраил Мелайка: я Джебраил, отиди да видиш какво съм сътворил. Джебраил Мелайка обикаля и казва: я Рабби, и няма човек, който казва да не влезне в него. Да не иска да влезне в него. След това създаде Джехеннема и казва: я Джебраил, обиколи Джехеннема. Джебраил алейхиссалям обиколи и казва: я Рабби, и няма човек, който да иска да влезне в Джехеннема. Толкова опасно и злощастно място за живеене. Тогава Аллаху Тааля обкова дженета с трудности. Виждаме и бъдет, спазване на уруч, спазване на различни видове и бъдети, предпазване на характерите от различни видове харами, които виждаме и спускаме с устата, с половите органи и така нататък. И когато обковаджа Аллаху Тааля дженета с трудности и след това пак изпрати Джебраил Мелайка да погледне, казва: я Рабби, много трудно човек ще влезне в дженета. И наистина. Наистина, джамат, много е трудно. Защото виждаме, ние се бориме първо едни от най-големите врагове. Това са страстите на собствената душа. Страстите на собствената душа. Ние често така искаме да прехвърлиме вината на някой друг. На шейтана, на някой друг и така нататък. Но дори и на шейтана да прехвърляме, както мислиме така, с една лека ръка, той шейтана ме е завладел. На съдния ден, когато дойде време и ние пожелаваме да искаме да влезнем в дженета и ще търсиме причина да се отървеме от това, което не сме извършили и ще кажем: я Рабби, шейтана ме излъга да не говея, шейтана ме излъга да не кланям на маса, така нататък. Шейтана ще отговори: я Рабби, ти изпрати пейгамбери,
Я Рабби, ти изпрати Коран и Керим. Я Рабби, ти изпрати учени хора, които виждаха и пратеника го видяха се хабетата, и Корана, който е между нас във всяка къща има. И учени хора, Аллаху Тааля отреди, казват, те на тех не повярваха, камо ли на мене. Не означава, че шейтана ще бъде за джаннет. Но не означава, че ние ще се спасиме така, както си мислиме. Дженет ве, дженетни метлери. Дженета и неговите ниамети. Киямет гюнде инсани чини ки альтернатив вардър. Бунлардан бири дженет дири дженем дир. Мухтаре мусулманар, дженета за някои хора започва още със смъртта. Защо? Защото още преди душата да е излезнала от човека, той ще си види мястото дали ще бъде в дженет или ще бъде в дженем. Виждаме по някой път, когато човека се поразболее и продължи по-дълго време, и наблюдаваме как неговите очи почват да оглеждаят близките, деца, съпруга, съпруг, къща и така нататък. Това е един от признаците вече, че този човек ще напусне този свят. Но преди да го напусне, при него идва Джебраил Мелайке, което му представи, ако човека е за дженет, представи му дженета. А ако човека е за дженем, представи му дженема. И човека, преди да излезне неговата душа, той ще види неговото място. А ако човека е за дженет, когато пристигна Азраил Мелайке да му извади душата, той я изважда с леснина. Но онези мелайкета, които ще поемая душата, за да я занесат в местото Илиин, което надминава тези 7 небеса нагоре. И когато мелайкетата я носа, а другите мелайкета ще пита, а казва, на кой е тази душата, толкова прекрасно мирише. Казва, това е душата на ети кой си. Нека да си представиме, че ние ще бъдем едни от тези красиви раби, които Аллаху Тааля ще отреди ние да бъдем приятели на неговата суфра, да си представиме, че ние ще бъдем от тези хора, когато излиза нашата душа, тя ще излезе с ля иляха илля Аллах. Защото казва единственото изречение, в което може и да нема движение на устните, и Аллаху Тааля да го приеме, това е ля иляха илля Аллах. Да си представиме, че тези мелайкета, които носят нашата красива душа, която през цялото време на пребиваването и в този свят, тя е правила зикир на Създателя на 18 000 светове. Тази душа, която се е страхувала да не извърши харам, тази душа, която желае да види Създателя на 18 000 светове, в неговото място за пребиваване на неговите приятели, именно неговия дженет, да бъдем от тези хора, които мелайкетата ще се въодушевяват от това, че нашата душа ще мирише толкова прекрасно. Има едно още по-възвишено нещо. И това по-възвишено е, ще бъдат на малко хора, които Аллаху Тааля ще каже на мелайкетата, донесете ни да му помиришем душата на този човек. Сега ние ще кажем наистина всички те сме раби на Аллах Субханаху ва Тааля. И така е. Но казва, ако попаднеш в една градина, която е с изобилие от красиви цветя, вика, ще обиколиш некоя и ще се хванеш за некоя от цветята, които ще ти харесат. Повече отколкото другите. Така е Аллаху Тааля, макар че всички те сме негови раби, има някои, които отдават времето си, богатството си, всичко, което притежават, с цел да може да зърнат ликата на Аллах Субханаху ва Тааля и да спечелят неговото задоволство. Казва Насъл бир куш анджак и кика на тлау чабилир, тек бирка на тлау чамаса. Казва, представете си, че сте едно пиле.
и не можете да полетите с едно крило, а ви са нужни двете. Това иска да кажа, че за да полетиме към дженета на Аллах Субханаху ва Тааля, трябва да имаме две крила. Едното е дунята и едното е ахирета. Казваха Хазрети Пейгамбер, алейхи салям, работете за дунята, сякаш няма да умирате, но се гответе за ахирета, сякаш утре ще умрете. А ако ние следваме този хадис, колко спокойно ще живеем. Ем ще си подредиме дуньовия живот, ем ще сме готови за ахиретския живот. После Хазрети Пейгамбер, алейхи салям, казва: Аллаху зул джалал бюроки бен салих кулларым ичин хич бир гюзюн гёрмеди. Казва Аллаху Тааля, казва, че за неговите кулове, това, което съм приготвил в дженета, нито окото е виждало нещо подобно, нито, казва, с ушите може да е чул нещо подобно, нито пък по някакъв начин в сърцето може да му е минало нещо подобно, каквито награди и красоти ще има за тези, които ще пребивавая в дженета на Аллах Субханаху ва Тааля. Аллаху Тааля казва: Артакум ларичин гюзарин, само казва за тези, които ще влезнат в дженета, ниаметите, които Аллаху Тааля ги е приготвил, те не свършва. Мухтаря мусулманлар. От друга страна, тези, които ще пребивават в дженета, ще имат най-красивите зелени плътове. Особено жените ще има и окраса от 70 ката дрехи. Ние виждаме Аллаху Тааля сътвори жената и я сътвори, и тя обича красотата. Макар че и мъжете не е, но виждаме, те обича аубици да сложа, агердан да сложа, пръстени да сложа и така нататък. Аллаху Тааля е отредил специално място за жените. Смисъл с голямо уважение, с различни дрехи. От друга страна казва, ако мъжа и жената са в дженет заедно, затова когато говориме за никяха, говориме човек да пази никяха, за да може да бъде заедно с неговата съпруга в дженет. От друга страна, човека, когато влезне в дженет, от всичките дженетски хури, искам да кажа дженетски жени, които Аллаху Тааля приготвил за един мъж, некъде се споменава не по-малко от 70, жени, които човешко око не ги е поглеждало, но от всички тези жени най-красива ще бъде своята, неговата жена. Затова мъжът е отговорен. Мъжът е отговорен за неговата жена, за неговите деца и така нататък. Затова като глави на семейства да обръщаме внимание на съпругите и децата, но от друга страна да правим и дуа. Защото в този свят, който последно време виждаме, всеки се разочарова от него, но от друга страна често приемаме неговите лъжни за верни. Говориме за лъжовната дуня, на която живееме. И това може да стане една от причините да не бъдеме обитатели на Аллаховия дженет. Човека отива в гроба, когато е дженетлия. Когато отива в гроба, мелайкетата, когато дойде да го питая, те ще кажа: ние знаеме, че така ще отговориш. Защото преди да влезне в гроба, ще дойда я други мелайкета, които да го подготвя за неговите отговори. Но ще бъдат тези хора, които виждаме много-много права зикър на Аллаху Тааля. И когато влезне в гроба, даде отговор на мелайкета, като най-трудният въпрос, на който ще бъде зададен, това е въпросът, свързан с намаза. Отговори ли се на въпроса, свързан с намаза, другите са по-лесни. Този, който ще бъде дженетлия, ще му се отвори прозорце от дженета. Той ще може да слуша песните на дженетските хори, песните на дженетските жени. Ще почувства миризмата на дженета.
До него ще застане един човек с прекрасни бели дрехи, с прекрасна миризма, с красиво лице. И когато умрелия се обърне към него и казва, кой си ти? Той ще се обърне така приятно и ще каже, аз съм твоите красиви дела. Затова Хазрит Пейгамбър Алисан казва, ей, умет им, улим чоканан. Ей, мой умет, мислете много за смъртта. Защото смъртта е най-острия нож, за да пререже вкуса на тази лъжовна дуня. От друга страна, човека не желая неговата душа да бъде наказвана. Не желая да бъде тормозена. Не желая дори виждане да не бъде обиждана. Не е ли време, ние като мусюлмани, да отделиме нашето време да бъдем в ибадет? Като говорим за двете крила, означава като идеме на работа, да кажем бисмилляхи рахмани рахим, сме в ибадет. Да не пцуеме работата, да не кълнеме работата, да сме доволни от това, което изкарваме като прехрана и да се радваме на това, което Аллах Тааля ни е отредил като ниамет. От тук, след като дойде време да настъпи киямета, края на този свят, след като измеря всичко живо, което съществува, включително и Азраил Мелайке, на което душата му, той ще си извади душата между дженет и джехеннем. И тогава, ако има, казва, жива душа, няма да издържи на стенанията, които Азраил Мелайке. Ще изпитва тази силна болка при изваждане на собствената душа. И затова казва, ако знаех аз колко е силна болката, щеше на мусулманите да им изваждам душата по-полек начин. Мухтарем мусулманлар. Идва момент, когато Исрафил Мелайка ще изсвири първия път, ще се унищожи всичко живо и неживо, което съществува на този свят. Когато изсвири втори път с трабата Сур, ще има съживяване. Първият, който ще се съживи, виждаме Исрафил Мелайке, за да изсвири. И след това Хазрит Пейгамбер алейхиссалам, при него ще стигне, пристигне Джебраил Мелайке, вече за да го събуди. И Хазрит Пейгамбер алейхиссалам, първите думи ще бъде умета ми. Затова той е толкова близко до Аллах субханаху ва тааля. Но от друга страна, когато се събереме пак на съдния ден всички хора и джинове, които са съществували на земното кълбо, без изключение, мъжете и жените ще бъдат чисто голи, така както майките са ни родили. Мъжете ще бъдат необрязани и Хазрит Айше пита, казва, я Расулеллах, как няма да ни е срам тогава, когато ще бъдеме събрани на едно място. Казва Яйше, в този момент никой за никой няма да се сеща да погледне какво представлява неговото тяло, а ще мисли единствено за собствената си душа. Ще има едно дълго пребиваване. Време, в което хората ще изпитват изключително силна болка. Време, в което някои от хората ще се къпят в пот до шленците, някои до колената, някои до пъпа, някои до гушата, някои през глава. Време, което човека няма към кого да се обърне. И толкова ще бъде трудно, че група хора ще се съберат и ще отида я при Адем алейхиссалам и казва, я Адем, ти си баща на цялото човечество. Отиди при Аллах субханаху ва тааля да започне нашето дело. Където пожелая един вид Аллах тааля да ни слови. Само и само да започне. Адем алейхиссалам ще каже, аз извърших първия грях. Ядох от забранения плод. Не си, душичката ми. Отидете, казва, при Нух алейхиссалам. Ще гледам така по-набързо, защото времето не е много дълго. Нух алейхиссалам ще каже, не мога, защото аз извърших грях. Отидете при Ибрахим алейхиссалам. Ибрахим алейхиссалам ще каже, аз не мога, защото извърших три гряха.
Едното е, когато показваше на идолопоклонниците, че най-големия идол е изпочупил най-малките. Това беше с цел да покаже защо вярват в нещо, което не съществува. Това само да й покаже. За нас не е грях, но той понеже е пратеник и се страхува дори от най-дребното. Другото, когато неговия народ искаше да го покани да участва в едно тържество за звездите, понеже неговия народ вярваше в звездите, той казва, аз съм болен. Толкова му беше болно да гледа как неговия народ се покланя не на Аллах, Субхана ва Тааля, на звездите. И третото, когато с неговата жена Сара трябваше да премина границите на Египет, тук искам да вмъкна и нещо друго. Границите на Египет ги командваше фараона. Той беше заповядал на всички граничари, когато минава красива жена и е с нейния съпруг, съпруга да бъде убит, а жената да бъде закарана при фараона. Ибрахим алейхиссалам, за да не убият неговата съпруга, каза, тя ми е сестра. Но той също не излага. Иска да каже, тя ми е сестра по религия. Когато Сара влезнава в сарая, нейната първа цел е да хване два ръкята намаз. Ние не цениме даже намаза. Мислим, е голема работа. Аз съм си праведен, ма не е така. Тя хвана два ръкята намаз. Фараона заради тези два ръкята намаз не можа да я доближи. Изплаши се в нея и каза, това не може да бъде жена. Това е само джинка. Защото дори фараона стигна до припадък. Не може да се доближи до нея. И това го стресна и подари една жена, която се казва Хаджер. Само и само да се спаси от Ибрахим алейхиссалам, неговата съпруга. След това казва, Ибрахим алейхиссалам се отказва да застане пред Аллах Субхана ва Тааля, казва, идете при Муса алейхиссалам, той е келям Аллах, защото Ибрахим алейхиссалам е халил Аллах, приятел на Аллах. Муса алейхиссалам е келям Аллах, който разговаря с Аллах. Муса алейхиссалам казва, аз също нямам смелостта да завщана пред Аллах Тааля, идете при Иса алейхиссалам. Отива при Иса алейхиссалам, Иса алейхиссалам казва, аз също нямам смелостта да завщана при Аллах Тааля, идете при последния пратеник Мухаммед алейхиссалам. Затова, когато чуеме неговото име, трябва да казваме саляллаху алейхи ва саллям. Мухаммед алейхиссалам казва, да, аз ще го направя. Поискаха зрите пейгамбера ислам от Аллаху Тааля и Аллаху Тааля му разреши да започне делото. Първия, казваха зрите пейгамбера ислам, който ще влезне в дженета, това ще съм аз. И когато почукам на дженетската врата и попита я кой чука, аз когато кажа, че е Мухаммед саляллаху алейхи ва саллям, тогава мелайките ще кажат, да, само на тебе или за тебе беше позволено ти да влезнеш пръв в дженета. Хазрети Абу Бакир е там. Казва, я Расул Аллах, колко би желал да видя как ще стане това нещо. Хазрети пейгамбър Асан казва, я Абу Бакир, ти от хората ще бъдеш първия, който ще влезне в дженета. И ти ще имаш право да влезнеш през 8-те дженетски врати. Щото са 8 дженета и ти ще влезнеш през 8-те дженетски врати. Казва по-нататък хазрет пейгамбер алейхиссалам, от всички народи пръв ще влезне моя народ. Защо? За да не гледаме страхотиите на другите народи, когато биват съдени. Ние толкова благодарност трябва да отправяме към Аллах Субхана ва Тааля, защото сме умет на последния пратеник Мухаммед алейхиссалам, да казваме саляллаху алейхи ва саллям. Пратеника, с който ще завърши земното кълбо. Пратеника, през чието време ще бъде убит Деджал. Пратеника, който ще се застъпи за неговия умет. Пратеника, заради който Аллах Тааля създаде световете. Пратеника, за който Аллах Тааля свърза неговото име Ля Илях Илля Аллах Мухаммадур Расулуллах.
Дори Муса алейхиссалям като пратеник искаше да бъде в неговия народ. Затова желанието на всеки един от нас, пак ще повториме, да можем да влезнем в дженета на Аллах субхана ва тааля. Да, но за да влезнем в дженета, трябва да преминем през определени места. Накъсно, защото дерса е много дълъг, с много подробности. Но съдния ден, ако си представим едно място, където Аллах ва тааля ще съди всичките, то след това следва моста Сарат. Моста Сарат се описва, че е 5000 години висок, 5000 години прав и 5000 години надолу. Човека може да премине през моста като светкавица. Може да премине като бърз кон. Може да премине като пешеходец. Може и да премине ползешком. Моста е по-тънък от влакното, моста е остър като сабя и моста се клати и се намира над джехенемските пари. Мост джехенема е отдолу под него. Да си представиме, че ние се намираме на този мост. Да си представиме, че имаме красиви дела и може тези красиви дела да направят нашата душа и тяло да премина я толкова бързо като светкавица. Но ако имаме гюнаси, то изкачването ще бъде изключително трудно и самите гюнаси може да ни хвърлят в джехенема. Защото на този мост ще има 7 спирки. Отстрани на моста ще има железни ченгели. Пак ще споменеме. Най-трудният въпрос за решаване на моста Сарат пак си остава намаза. Човека, ако успее да разреши въпроса с намаза, другите въпроси са по-лесни. Затова виждаме навсякъде се обръща внимание на този вид ибадет. Защото ние, ако сме искрени в този ибадет, тогава всичките следващи и уруч, и зекят, и хаджилък ще бъдат по-лесни за изпълнение. Жалко за онзи, който тръгне и падне в огъня на джехенема. Но ако е временно пребиваване, пак с надежда за живот. Умрее да запази ля иляха иллаллах. Но ако остане вечно в огъня, жалко за неговата душа. Но ако успее човека да премине като светкавица, това е най-благо за него. Затова ние не трябва да си поставяме ниски цели. Ей, аз само така си ман да умра. Казва Хазрет Пейгамбер алейхиссалям, когато се молите, молете се за дженнетул фирделос. Най-високия дженнет. Затова този, който ще влезне и ще бъде на най-горния етаж, а иншаллах Аллаху Тааля да отреди да бъдем негови комши, той ще има право да обикаля всички етажи отгоре до долу. Ще има право да обикаля навсякъде. Защото в дженета ще бъдем различно богати, така както сме различно богати тук. Виждаме, някой има по-голем дом, някой по-просторен, някой с по-добро завеждане. Така и хората, които ще влезнат в дженета, ще бъдат различно богати. Виждаме и някой правил повече таен зикир. Има хора, които техните сърца са свързани силно с джамията. Има, които са почнали да се кланят още от деца. Има справедливи управници. Тези ще бъдат от първите, които ще се намират под сянката на Арша Аля. Това ще бъдат хора, които са отдадени на Аллах субхана ва тааля, където друга сянка няма да има, освен сянката пак на Арша Аля, да споменем. Ибн Аббас, ради Аллаху анху, казва, дженета е 8 на брой. Са 8 дженета. От всяка една врата е украсена с муджевхер, което също ние не можем да си го представиме. И ключа за джен... и на всяка врата ще бъде написано «Ля иляха илляллах Мухаммадур Расулуллах». Казва, от първата врата ще влезнат пейгамберите, шехидите, които са умрели на фронта и хората, които са щедри.
Казва Аллаху Таала, казва, аз съм най-щедър и затова обичам най-много щедрите хора. Втората врата ще влезнат хората, които са кланали намаз. Затова нека да не се отделяме от това благо намаза, защото то е изключително щастливо за човек. Изключително голема наслада носи на този човек, който каже Аллаху Екбер и застане да се клане рамо до рамо с джамата, да си представиме как от нас ще опадая нашите гюнаси, така както есенно време опадая листата на дърветата. А ако ние си представяме по този начин нашия намаз, тогава ние няма се разделяме от него. А ако ние си представяме, че това е последната ни среща с Аллах Субханаху ва Тааля, ние няма да се разделяме от него. А ако си представиме, че ние сме сега в този момент, зрейме лайке, издърпа нашата душа от нашето тяло и го раздели тези две части, и това ще бъде нашия последен намаз. А ако ние си представиме, че от лявата страна е огъня на джехеннема, и ние с трепетно сърце се пазиме да не сгрешиме, да извършиме гюнах, за да не бъдеме забравени в този огнен ад. Ние няма да се разделяме от този намаз. А ако ние си представяме, че когато кажем Аллаху Екбер и не ни интересува дуньовите проблеми и мислиме единствено за да видим ликата на Аллах Субханаху ва Тааля, ние няма да се разделяме от този красив намаз. А ако ние си представим, че когато дадеме селяма и се връщаме пак на тази дуня, ние няма да се разделим от този намаз. Защото виждаме Аллаху Тааля даде на мусулманина да живее щастливо и на двата свята. Не случайно Аллахумма Раббена атина фид дуня хасене. Я Рабби, дей ми одреди ми щастие в земния живот, ве фил ахирет хасене. И ми одреди щастие в отвъдния живот. Виждаме какво равновесие. По-нататък през третата врата ще влезнат хората, които са си давали закят на късо, защото времето много бързо лети. През четвъртата ще влезнат хора, които са заповядали да се пазиме от лошото и са ни придърпвали към доброто. През петата врата ще влезнат хора, които са се пазили от страстите на своята душа. Най-големия враг казват «Душман истерсен нефис етер». Искаш ли враг? Няма по-голем враг от страстите на твоята душа. Какви ли не неща? Казва, един път живея на този свят. Един път, всяко не угода на тази душа, кога да йога, дали когато умра. Затова биричката, свинското Аллах да пази, това, че се отделиме от джамиите, от времето за пребиваване, да угодиме на кой? На кой? На онова, което ще ни закара, некъде да е, твоя не на джахенема. Аллах да пази. Шестото хора, които са ходили на хаджилък и седмата врата хора, които са се борили в името на Аллах Субханаху ва Тааля за спечелване на неговото задоволство. Осмата врата хора, които са си пазили очите от харам. Затова виждаме особено днешно време е едно от нещата, които вкарва изключително много харам в нас, това е гледането на порно от GSM-а. Особено на младото поколение. То направо и разбива умение и разкрива или разбива техните красиви чувства. Те не могат да плануват техното бъдеще. Заради този харам, който гледат още в детските години. За това да се молиме на Аллаху Тааля, виждаме по телевизионните екрани, изключително много се обръща внимание да пазиме децата от този интернет. Затова, освен, че те знаят много по този въпрос, ние да правим дуа. Защото ние не можем да ги видим, а те си е дома, той си е дома, в същото време извършва гюнах. Ние като родители, като братя, като сестри, да правим дуи всичките едни за други, е най-искрената дуа. И когато се молиме за другите, както и за нас си, и мелайкетта се мола за нас. Толкова е славно, толкова е красиво да правим дуа не само за нас, за семейство, за всички мусулмани. И това е много важно.
Когато се мине моста Саратко Прусо, след него има две реки. В едната река, когато се изкапеме, от нас ще избега подлостта. Нещо, което ние много се оплакваме от него. Ще избега измамата. Това, което също много се оплакваме. Ще избега я всички мръсни неща, като кръв, урина и така нататък. Защо? Защото в дженета туалетна няма да има. В дженета уриниране няма да има. Вика, как се обяснява това нещо? Казва, ами как едно бебе живее в майчиния корем 9 месеца, без да използва никаква понужда. Така и човека в дженета ще ползва всичките красиви храни, които Аллах Таала ги е приготвил за неговите раби, ще се отделя в вид на пот и ще мирише прекрасно човека, но няма да отива на туалета. Човека няма да има грижи, ма абсолютно за нищо като тука. Грижи за най-различно естество. Няма да има грижи там. Там само човека да си го пожелая на акъла, ще го има. И ще излезне чист от тази река. През другата река, казва, когато човека се изкъпе в другата река, неговото лице ще свети като луната на 14-тия ден. Неговото тяло ще стане меко и приятно като куприна. А неговият тен, един вид, ще мирише на миска. Така, по този начин, ще влезнаят тези, които влезнаят в дженета. Там подлост, ненавист, омраза, това, което съществува между нас, няма да има. Затова, когато ние си поставим нашата цел е спечелване на задоволството на Аллах Тааля, означава, че всичките тези подли неща постепенно ще изчезнат от нашите сърца и когато се изкапеме в тези две реки, ние ще отидем съвсем чисти в дженета. Защото в дженета не понася неща, които са мръсни. От друга страна, казва, както във всяка една къща има легло, така и в дженета ще има. Обаче на едно место ще има най-малко 70 такива. Що викаме, в една стая ще има най-малко 70 легла. На тези 70 легла ще има по 70 различни видове дрехи. За всяка една дженетска жена. И после казва по-нататък, когато облекат тези красиви дрехи, ще излъчват изключително красиво вълшебство, да го кажем. По-нататък казва, тези дженетски жени ще бъдат дествени. Вешлери ле му на себе тебу ондуктан сонора якъндаквара за манте крар бакере олдара. После казва, включително тези дженецки жени, които са с неговата жена, след като имат полово сношение, пак ще стана ядествени. Един младеж тръгнал на джевък. Обаче, когато върви на джевък, тия го гледа, той се отделва от другите хора. Кланя допълнително на филе, държи допълнително уруч. И те му казват, защо толкова се стараеш? Върви ти като другите. Вика, не. На мене ми се показа една дженецка хория с черни и красиви очи. И ми казва, желаеш ли да ме притежаваш? Казвам, да. Вика, ако желаеш да ме притежаваш, прави допълнително и бъде. По-нататъка Хазрет Пейгамбер алейхиссалам казва, когато бех на Мирадж Гиджеси, тъй като Хазрет Пейгамбер алейхиссалам, когато беше на Мирадж Гиджеси, Аллах Тааля му отреди да види дженет, да види джехенем. Но видя в дженета повече жени. Сега като погледнем навсякъде, повече
ще викаме момечета учая, повече жените учая, повече жените кланая, повече права и бъде, може да се каже от мъжете. Не е за друго, това като гледаме картината навсякъде така. Обаче, когато Хазрет Пейгамбър Айсенам отива в Джейенем, казва и там видях повече жени. Улемите тълкуват, че това хадиси показва, че по бройка жените са повече от мъжете. Едно. Другото, което е, като погледнем на хорото, повечето са момичета и жени. За съжаление. Затова, когато дойде време да излезе Деджал, понеже жените са по-емоционални, по-любопитни, желаящи да видят какво представлява това чудо Деджал, и голяма група от тях ще го последва. Затова казва мъжете, да, дори ако има начин с железни синджири, да връзвая своите жени, за да не им дава я възможност да се срещнаят с най-големото фитне, което ще излезе към Киямет Вакът по времето на умета на Хазрет Пейгамбър Айсенам. Затова некога някой от учените, когато права ядуи, казва Ярабби, пази не от фитнето Ахиризама, от фитнето към Киямет Вакът, защото то ще бъде изключително голямо. Друго, което Хазрет Пейгамбър Айсенам видя, че мелайкията права я постройки, обаче спрели и казва Хазрет Пейгамбър Айсенам, Яджебре, защо казва тези мелайкията спрея? Вика, защото нема на фака, нема с какво да направя, казва постройките по-нагоре. Казва ми, откъде взимат средствата? Казва от човека, който прави ибадет на Аллах Субхана ва Тааля. След това ще викаме тоя сева под намасо, дорож, закят, всичко. Отива там и мелайкията му права я постройки. Значи дженета го чака. Чака го. Този, който казва Аллаху Акбер. Този, който се стреми в неговото сърце да има ля иляха илля Аллах. Затова, когато ние спреме да правим ибадет, мелайкията няма какво да построява. Но да сме от тези хора, които ще оставим така нареченото садакато или джарие, една нестихваща садака. Дали ще правим добрини, свързани с вакафа, дали ще гледаме нашите деца да ги изучиме, да може да споменава ля иляха илля Аллах и да казва Аллаху Акбер, та, когато ние напуснем този свят, в нашите тефтери да тече постоянно така наречената садакато джария. Дали ще направим чешма, дали ще направим мост, дали ще помогнем някъде в джамия, само и само да оставим нещо такова, което да е нестихваща садака. Но няма по-голяма садака от това да можем да възпитаме едно добро поколение. И имаме възможност, защото Аллаху Тааля отредил във всяка джамия да има Коран курсове. Всяка джамия работи 5 вакъта намаз. Всеки един човек, който е глава на неговото семейство, да мисли как ще отговаря пред Аллаху Тааля на съдния ден. Защото той може да е спал с неговата съпруга 60 години. Заедно на едно легло. Да са създали 2, 3, 4 деца с изключително голяма любов. И когато дойде време на съдния ден да се изправи тази глава на семейство и се обърне, защото севапа не му стига, и се обърне към своята съпруга и казва, примерно, Яйше, моето дело започна. Дали ще ми дадеш от твоя севапа? Дай ми от твоя севапа. Казва, съжалявам, мажо, моето дело не е започнало. Ще се обърне към сина, синко, тая те учи, тая за тебе къща построи, тая за тебе се жертвах, та в чужбина удих. Казва, съжалявам, баба, моето дело не е започнало. Обърне се към дъщерята, тая те учи щерко, тая чеш ти купи, тая гледах парцел да ти купя, та да ти осигуря красиво бъдеще. Вика, съжалявам, баба, моето дело не е започнало. Дори тези рожби, които ние толкова трепериме на тех, на съдния ден те няма да пожелая да дадат ни съвсем малко от техните севапи. И човека ще го карат за джехенем. И тогава един глас ще каже, бе, виж некъде да нямаш някой приятел, който сте се обичали заради Аллаху Тааля. И той вика, имаше един на дунята, бе,
да видим той дали къде. Отива при него, вика, слушай, кара яме за дженем. Имаше да ми помогнеш малко. Вика, абе, на мен няма да ми стигне, вика, ма поне ти да спечелиш дженето, вика, давам ти моя сават. И Аллаху Тааля и на двамата им опрощава, и двамата им слага в дженет. Собствената съпруга, собствените деца, ние, които сега викаме, ние за них тръчиме. Ние за них тръчиме. Дама, като рече детето, баба, ти защо не ме, ще викаме, възпита. Жената ке рече, ти ако ми беше истински съпруг, ти немаше да ме оставиш, се да съм на това жалко положение. Мухтаре мусулманлар, с това сметам да приключиме дерса. Да се молим на Аллах субханаху ва тааля да отреди на нашите родители, нанета, дедета, семейства, поколения, на умета на хазрит пейгамбър алейхиссалам, да бъдеме кумши в най-високия дженет. Аллаху тааля да ни предпази от всички грехове. Аллаху тааля да отреди, когато напускаме този свят, да го напуснем с ля иляха илля Аллах Мухаммадур Расулуллах. Аллаху тааля да предпази и да ни предпази от тези фитнета, които се развиват в последно време. Аллаху тааля да увеличава имана ни, защото едно от нещата, с които Джебраил алейхиссалям ще слезне, е да вдигне Корана от страниците на книгите. Ще слезне да вдигне и имана от хората. Ще слезне да вдигне и берекета от хората. Ще слезне да вдигне и срама от хората. Затова нека да се молиме на Аллаху Тааля да ни запази всичките тези красиви неща, които украсяват нашите прекрасни души, да можем, когато дойде време, да се срещаме с Аллах Субханаху ва Тааля, да станеме с ля иляха илляллах Мухаммадур Расулуллах, да бъдеме от тези, които ще влезнат през дженетските врати, ще пребивавая вечно в дженета на Аллах Субханаху ва Тааля и ще видят неговата лика. Ще видиме Аллах Субханаху ва Тааля. Садака Аллаху лазим, Аллах да бъде доволен от всички вас, вашите семейства и поколения и родители.